Следващите минути ще си говорим за финанси. Оказва се, че ипотечните жилищни кредити бележат ръст, а много българи стават новодомци във времето до нова година. Това може би се дължи на успокояването на политическата обстановка в страната, която пък влияе благотворно на потребителите. По темата за ипотечните кредити ще си говорим с финансовият експерт Тихомир Тошев, който е при нас. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Така ли е наистина? С криза. Има ли я, няма ли я, свърши ли? Ами, криза имаше доста години, от края на 2008 до сега. Много хора отлагаха такива по-сериозни покупки, точно заради това, защото чувстваха несигурност за финансите си, за доходите си. Цените на имотите вървяха много стремглаво надолу. Сега отчитаме, че за тези 5 години са паднали с около между 30 и 40% в различните региони на страната. Идва време, когато сме вече уморени от кризата, виждаме така някакъв потенциал. Тези дълго време отлагани покупки почват да идват на дневен ред. Виждаме, че статистиката показва, че последната една година цените на имотите са замръзнали, не се движат. Даже сега излезе една съвсем прясна статистика за последните 3 месеца, която показва, че в някои градове на страната те продължават леко да падат в рамките на 1 до 3%, но в София има, например, ръст между 1 и 2% в различните квартали, което показва, че наистина цените са се успокоили и хората, които искат да имат собствен дом, в момента излизат на пазара заради това, че имаме избрано правителство, така те заявяват една политика на стабилност, на евентуално увеличаване на доходите. Имаме спиране на спада на цените на недвижимите имоти. Имаме най-добрите условия по ипотечните кредити, откакто съществува ипотечен пазар в България, тъй като банките също дълго време не правиха никакви ръстове, събраха много пари като депозити, а пък няма достатъчно хора, които да търсят кредити, и затова пък и лихвите по депозити слязаха надолу, което позволи лихвите по кредити да слязаха. Това обаче води до следващия въпрос. Разумно ли е сега да рефинансираме вече изтеглен жилищен кредит? В доста случаи излиза разумно, особено за някои категории клиенти. Тези, които преди кризата теглиха тогава станалите популярни ипотечни кредити без доказване на дохода, те бяха при доста високи лихви. Тогава лихвите по тях се движиха между 9 и 11%. В момента лихвите за нови клиенти се движат между 6 и 7%. И ако вие плащате лихва между 9 и 11%, няма смисъл да плащате такава висока лихва. Още повече пък, ако в момента работодателя ви е вдигнал осигуровките или ви осигурява на реалната ви заплата, защото, за съжаление, все още остава една част от икономиката ни, която е в сивия сектор, където на хартия получавате 300 лева, реално получавате примерно 800 лева. А банката, чийто клиент сме, били се съгласила на подобно рефинансиране или трябва да търсим друга банка? Ами, моят съвет е първо да се обърнете към банката, в която ви е кредита, защото там ще получите най-евтината оферта за предоговаряне. То даже не се казва. Когато остава кредита в същата банка, само се предоговарят условията по него и той става на нови по-добри условия. Тогава или няма никакви такси, или таксите са доста малки в размер на, да кажем, между 0,1 и 0,5% от размера на оставащата ви главница, т.е. остатъка по кредита. Ако решите обаче, че офертата, която сте получили от вашата банка, не е достатъчно добра и друга финансова институция ви предложи по-добра оферта и да рефинансирате, тогава разходите са по-големи и затова трябва много добре да се прецени, заслужава ли си заради... Защото ако разликата в предложената ви лихва от вашата банка и от другата банка е 0,2-0,3%, не си заслужава да направите всички тези разходи. Те са заличаване на една ипотека, учредяване на нова ипотека, нова оценка, някакви други начални разходи за вадене на всички необходими документи. Да кажем, ако е 5% си струва да... О, със сигурност. Да. Ако разликата е повече от 1%, даже в повече случаи си струва. За тези, които в момента ще предприемат тази крачка да закупят нов дом, кое е най-важното при теглене на ипотечен кредит, което трябва да знаят? Най-важното е доста добре да преценят възможностите си. Ние, българите, така сме малко по-големи оптимисти, според мен, отколкото трябва, но не трябва да забравяме и последните 4-5 години видяхме какво се случи с така наречените лоши кредити, как нараснаха и колко хора имат затруднения да обслужват кредитите, които изтеглиха в еуфорията 2007-2008 година. Трябва добре да преценим финансовите си възможности, да се опитаме да видим някаква перспектива напред за доходите ни, дали ще растат, дали ще останат такива, има ли някакъв риск да загубим работата си. Защото ипотечен кредит се тегли, средно българина избира срок между 16 и 20 години, тези с по-ниските доходи избират 25-30 години понякога.
И това, че понякога сме малко емоционални при избора на дом и не си иска живеем по-хубаво жилище, по-хубаво място, малко притъпява сетивата ни и можем да изтеглим по-голям кредит, отколкото можем да обслужваме, което дългосрочно да ни доведе до проблеми. Добре е да преценим финансовите си възможности. Мога да кажа един съвет, който така е по-общ. Не трябва разходите ви по всички кредитни задължения на семейството да надхвърлят повече от 40% от доходите на семейството. Добре, има едни баланси в цифрите, които не е хубаво да се нарушават, защото от това страдаме евентуално, дори да не ни стане кредита лош, това, че ние ще плащаме доста по-големи вноски, отколкото реално е трябвало да плащаме, ще влуши качеството ни на живот. Ще ходим по-малко на почивка, ще купуваме по-нискокачествени стоки за храна и за дрехи. Добре е да балансираме. Добре, да, хубаво да имаме нов дом. Ние за нас, българи, това е много важно да имаме собствен дом, но добре като цяло да не влошаваме качеството си на живота и да не поставяме под риск финансите си. Имаме зрител на телефона. Здравейте! Алло, добър ден! Добър ден! Искам да кажа, че тези, които купуват един апартамент от два. На место да връща 100 000 и връща 200 000 и така нататък. А пък относно цените на имотите, си ми каза, че една гарсониера, която мен много си купува в момента на пазара, е на цената от двустаен, понеже всеки си влага парите от банките в някакви жилища. Т.е. всеки не страхува за парите си да не бъде фалира банката и си купува жилища. Най-вече си купува гарсонерите. Всъщност една гарсониера горе-долу струва 35 000 евро, горе-долу толкова струва един двустаен. Но скоро време двустаен ще скочи. Така че това, което го казвам, че цените на имотите падат, не е вярно. Напротив, цените на имотите в момента се покачват и то драстично нагоре. Имаме финансов експерт и че му се доверяваме на него. Да, в някои региони цените започват леко се обръщат и тръгват нагоре, но то е доста по-бавно и това няма да стане много бърз процес. Това, което се случваше в периода 2005-2008, когато всяка година цените на имотите скачаха с между 20 и 30%, сега няма как да се случи, все още безработицата е висока, икономиката не е толкова жива, но да, в големите градове, София най-вече, се вижда вече обръщане на тенденцията цените да тръгват нагоре. Иначе за това, че да, теглим, нали, това съотношение беше преди кризата, теглим 100 000, връщаме за 20 години 200 000, сега теглим 100 000, за 20 години ще върнем около 180 000. Но човек трябва добре да си направи преценката, защото, за съжаление, много малко са българите, които могат да извадат кеш, примерно 45 000 евро за един двустаен апартамент в София. И те живеят под наем. Ако се сметне разходите, които дават за наем, защото двустайните се движат между 400 и 600 лева в различните квартали на София. Което тоест, спокойно може да покрива. Точно така. Ние ще, ще отпадне този ни разход и ще дойде другия, който ще ни позволи при същите разходи след 20 години станем собственици да. Изцяло на едно жилище, което дългосрочно даже ще е повишило стойността си. Затова България смята, че инвестицията в недвижими имоти се заслужава. Още някой из въпрос. Здравейте. Заповядайте. Здрасти. Сега да не е, искам да поговорим малко за пенсионерите, които взимат по 200 лева пенсии. Добре. Ще си намалите ли звука на телевизора? Да, и плащат 150 лева за лекарства. Да. Намалихте ли го? А да поговорим за тях малко. За тях утре, искате ли? Сега говорим за жилища. В четвъртък, сега ми подсказват колегите. Споменахме риск да си загубиш работата. Това е много тежко изречение, много тежка фраза. Какво се случва обаче тогава? Ако сме изтеглили кредит, какво така, трябва да направим? Много важно е да сме готови за такова нещо, защото може да се случи на всеки. Общо взето като цяло презумпцията е, че когато едно семейство си купува жилище, дори единия да остане без работата, без работа ще е затруднено домакинството през един период, но другия ще са, с неговите доходи ще успяват да се справят. Но най-добрият вариант там е ние, имайки кредит, да заделиме в банка най-често, като депозит да заделим между 3 и 6 вноски, които да стоят там, така наречените бели пари за черни дни. Те покриват точно този риск от периода, ако един е, и то да кажем, ако човека, който носи основно доходите, примерно съпруга, обикновено мъжете носят повече пари вкъщи, ако остане без работа, ползвайки този ресурс, който имаме, тези 3 до 6 вноски, той да не е притеснен и да бърза веднага да си намери друга работа и да приеме и по-лошо предложение,
да има така един нормален диапазон 3-4 месеца, в които си намери пак хубава работа с подобни на тези доходи. Но общата презумпция е такава, че ако ние имаме една кариера и взимаме едни доходи, дори и да загубим, най-логично е и най-често случва така, че ние успяваме да намерим след няколко месеца друга работа с подобни доходи, така че не е толкова рисково. Ипотечни пазари има в Щатите, в Великобритания, които са от вече може би повече от 80 години. И там практиката показва, че това е един продукт, който най-често се ползва от домакинствата и той не е чак толкова риск. Обаче, ако останем трайно без работа, какво трябва да направим тогава? Отиваме в банката и казваме, този апартамент е ваш. Ако останем трайно без работа, да, може да не се стига чак до там да отидем до банката. Имат различни варианти, към които може да се обърнем. Ако искаме на всяка цена да спасим апартамента, трябва да се опитаме да продължим да плащаме с по-малкото доходи, които имаме или с някакви доходи. Тогава отиваме в банката и искаме някакъв гратисен период. Обикновено до една година можем да получим гратисен период, който плащанията значително да паднат, през което време трябва да си намерим работа. Ако смятаме, че сме изпаднали в много сериозен казус, който не е решим, някакво сериозно заболяване, дългосрочно, което няма да ни позволи, или някаква друга ситуация, която няма да ни позволи следващите няколко години изобщо да работим, тогава е по-добре да продадем жилището сами на свободния пазар, да погасим кредита си и да останем, да се върнем пак да живеем под найем или да се върнем в старото жилище при родителите, но не да се опитваме да търсим някакви варианти, да чакаме, да не плащаме, защото тогава резултата е получаваме лоша кредитна история. Кредита в един момент става предсрочно изискуем, отива при съдия изпълнител, продажба на търг, на по-ниска стойност и губим доста финанси от това. По-добре, когато затруднението е толкова сериозно, сами да реализираме жилището на пазара и да изчистим кредита. Още някой на линия. Здравейте! Ало, добър ден! Добър ден! Ами искам да ви кажа, че в Германия и затеглите заем, вие сте застрахован веднага. В миг може да си застраховате заема. Евентуално, ако останете без работа и в България, и влезете в болнични, да, тогава застраховката ви покрива вноските за заема. Да, да, да. Така, да, и в България обаче го има, наистина. И по същия начин би трябвало да бъде и в България. Има го, има го. Факт съществува. Добре. Ами съществува, но не се коментираме. Сега ще го изкоментираме. Благодарим ви за обаждането. Добре, явно няма много яснота по този въпрос. Между другото, наистина, зрителя така доста казва нещо доста важно. В България не е задължително да имаме застраховка безработица и застраховка живот. Нали? Някои от банките имат задължително застраховка живот, но при някои банки все още не е задължително да имаме такава застраховка. Тя е пожелание на този, който получава кредита. Факт е наистина, че застраховката леко оскъпява нашия заем, т.е. ние ще плащаме, ако за застраховка живот и безработица, на средния размер, средно в България в момента се тегля около 70 000 лева за покупка на жилище, ще плащаме между 20 и 30 лева месечно повече. Но това ни носи една наистина много сериозна допълнителна защита. Първо, това да останем без работа обикновено до 6 месеца за застраховка. Безработица покриват до 6 месеца без работа вноските. Другия вариант да загубим трудоспособност, някакъв сериозен процент и да не можем да работим, да получаваме доходи, пак се покриват. Или най-лошия вариант, смърт на кредитополучателя. Тогава застрахователя изцяло покрива кредита и неговото семейство не трябва тук да плаща и да загуби. Той ще остане с жилището, няма да го загуби. За съжаление, видяхме такива неща, че се случат, такива неприятни инциденти се случват. Така че ние също препоръчваме на хората, че е добре да си направят застраховка живот. В повече случаи хората в България се вслушват в това, клиентите. И ако видим преди кризата, периода 2005-2008, бурния ръст на ипотечните кредити, тогава на всеки 10 кредита само 2 бяха с застраховка живот. В момента на всеки 10 кредита 7 са с застраховка живот. 3 я категорично все пак решават, че няма да има такава застраховка, но застраховките носят ползи. Други едни неясноти по ипотечните кредити са лихвата, главницата и тъй нареченото ГПР. Може ли с няколко думи на простичък език наистина да ги обясним, така че да знаят хората в крайна сметка какво погасяват, изплащайки месечната сметка? Така е. Главницата, това е сумата, която теглим.
теглим примерно кредит 50 000 лева, тези 50 000 лева са главница. Ако видим погасителния план, ще видим, че в него са калкулирани месечни вноски, една сума, която ще върнем на края на периода. В месечните вноски част от тях е тази главница. Тоест всеки месец ние връщаме малко от сумата, която сме взели и по-голяма част от лихвата в началото. Това съотношение към края на срока на кредита се променя. Ако ние решим да погасим предсрочно, примерно на петата година, ние сме длъжни да върнем само остатъка по главницата. Тоест за този период, ако от тези 50 000 сме изплатили 10 000 лева главница, ние ще погасим останалите 40 000 предсрочно. Няма да плащаме лихвите, които въпреки че те стоят начислени в погасителния план за целия период. Годишният процент на разходите, това е много важен показател. Все повече българи са чели за него и разбират и ни питат, което е добре, защото финансовата култура на българина се повишава. Годишният процент на разходите показва цялостното оскъпяване на кредита, т.е. колко наистина ни струва този кредит. И затова обикновено ние виждаме, че въпреки че се рекламират лихви от порядъка на 5,5, 5,75, 6, 6,25, а гледаме след това годишния процент на разходи е 7, например. Това показва, че освен тези лихви, други трябва да видим и другите съпътстващи такси в този кредит, цялото оскъпяване и че наистина той ще ни струва по 7%, а не да не гледаме само лихвата. Преди кризата така повечето българи се водеха, че лихвата е най-важна и като има ниска лихва, това е добре. В повечето случаи не се оказва така. Така че годишният процент на разходите е основен измерител по цял свят. Той се ползва като основен измерител. Той е много подходящ и да сравняваме оферти. Не е важно да питаме три отделни финансови институции каква ни е лихвата, а да поискаме погасителен план с изчислен годишен процент на разходите и да сравняваме по този годишен процент на разходите. Представяме си следния казус. Купили сме жилище, 10 години го изплащаме, след 10 години обаче сме решили, че не е нашето жилище това. Какво правим от тук нататък с този съществуващ кредит? Теглим ли нов? Как купуваме ново жилище? Обикновено най-честият случай в този казус е харесвате си ново жилище, излизате на пазара, харесвате си ново жилище, а обявявате сегашното за продажба. Има специални кредитни продукти, така най-често мостови кредити се наричат, които ви дават период, в който да купите новото, ви отпускат кредит да закупите новото жилище и след това, като продадете старото, да погасите част от този кредит. Иначе най-стандартно, повечето пъти българина се чувства по-спокоен, той изчаква и не купува ново, докато не намери купувач за сегашното жилище. С парите от сегашното ви жилище погасявате остатъка по вашия кредит и разликата използвате като самоучастие за покупката, защото обикновено купуваме малко по-скъпо и по-хубаво жилище. Това е при случай, че не сме избрали ново жилище, което искаме сега веднага да стане наше. Да. И понеже казахте самоучастие, какъв е процентът на самоучастие при теглянето на ипотечен кредит? В момента офертите на банките са най-често до 85% финансиране от стойността на новото жилище, което значи, че вие трябва да имате минимум 15% от стойността на жилището. Тоест, ако сте си харесали апартамент за 100 000 лева, трябва да имате поне 15 000 лева спестени и някъде около между 5 и 7 хиляди лева за съпътстващи разходи. Защото това е много важно. Много хора при планиране на бюджета си за покупка на жилище пропускат това, че това е много скъпа задача да си купите жилище. Не се гледа само цената на жилището, има много съпътстващи разходи. Има местен данък, който само той е 2,5% от стойността на жилището. Ако ползвате брокерски комисион, нотариални такси, един път нотариална такса за покупко-продажбата, след това нотариални такси за учредяване на ипотеката, разходите за оценка, за събиране на документите са доста сериозни. В повечето случаи се движат между 5 и 8% от стойността на жилището. Така че освен самоучастието, в случая 15 000, е добре да предвидим и тези 6-7 000 лева за съпътстващи разходи и тогава да излеземе да купуваме. Естествено, колкото повече спестени и собствени средства имате, толкова по-добре. Ако имате 50% от стойността на жилището спестени, ще изтеглите кредит само за 50%, което значи доста по-ниски месечни вноски и почти никакъв риск за вас да изплащате в бъдеще този кредит. Добре, да речем, че се стига до благополучно до момента, в който сме изплатили целият ипотечен кредит и трябва вече да сме спокойни, че сме горди собственици на жилището. Какво трябва да направим? Има стъпки, които трябва да направим след изплащането на кредита. Да, когато платите последната вноска, трябва да се обърнете към банката, от която ви отпуснат кредита, да отидете в клона, в който ви е отпуснат и да подадете една молба за заличаване на ипотеката и да платите това, защото си има нотариални такси за заличаването.
След това юристите на банката ще заличат тази ипотека и вие ще имате вече свободно от всякакви тежести и жилище. Макар и на преклонна възраст. Ами да, факт е обаче, че наистина са плашещи тези срокове 20, 25, 30. В България има до 35 години възможност да използвате, да изплащате кредит. Ако погледнем американския пазар, който е пример като доста стар и развит пазар, там средно една ипотека, въпреки че се тегли за 20-25 години, средно се изплаща между 7 и 8 години. Да, там доходите са по-високи, но аз също смятам, че в България още ипотечният ни пазар не е достатъчно зрял, за да направим такава статистика, но аз също смятам, че българина ще успява по-рано и може би тук между 10 и 12 години ще бъде средния срок, в който ще се изплаща една ипотека, защото първо, купувайки сега, в рамките на 10 години вашите доходи неминуемо растат заради инфлация, заради развитие на икономика и така нататък. Така че вие към 5-та, 6-та година ще имате вече и по-високи доходи. Много често хората успяват да продадат някакъв наследствен имот и да погасат предсрочно. Българина виждам, че като получи годишните си бонуси, например, част от тях също ползва за предсрочно да погасява главница по кредита си. Така че и при нас по-рано ще ставаме реални собственици на жилищата. А какво препоръчвате? Да го изтеглим първоначално за по-дълъг период от време, когато не сме сигурни в доходите си, или да изберем 15 годишен срок, който е горе-долу поносим? Моята препоръка е, ако нашите доходи са по-ниски, да не нарушаваме това съотношение 40% и в началото да изтеглим за по-дълъг период. Въпреки че ако погледнем погасителния план, ще видим, че колко по-дълъг периода, толкова повече лихви плащаме. Когато не сме сигурни, по-добре да имаме по-дълъг период, а при всеки случай, в който ни дойдат средства, да погасяваме предсрочно. Погасяването, когато погасяваме предсрочно и казваме, че искаме, в банката казваме, искаме месечната вноска да ни остане същата, а да се скъси срока, т.е. при всяко предсрочно погасяване, ние ще продължаваме след това да плащаме същата месечна вноска, но срока ще се скъсява и това оскъпяване няма да е в никакъв случай това заложено в по-дългия погасителен план. Финално, понеже вървим към приключване на днешното издание на Студио 3, обяснихме за това, че трябва да гледаме ГПР-то, а не лихвата, обаче не казахме нищо как да изберем валутата, в която е кредита. Дали да изберем евро, лева, швейцарски франкове, долари? Швейцарски франкове в момента е малко мръсна валута за това, защото, за съжаление, въпреки че не са много, около, мисля, че 1200 ипотеки си изтеглиха преди кризата, хората, които изтеглиха швейцарски франкове в момента плащат доста повече, заради това, че това се оказа доста стабилна валута и курса се промени там. В момента на българския пазар се предлагат основно в евро и лева. И ще ви кажа така, в момента 85% от кредите се отпускат в лева. Българина избира лева като валута. Лихвите са изравнени. Почти всички оферти, лихвите в лева и евро са еднакви. Заради това, че българите получаваме доходите си в лева, ни е по-удобно да обслужваме и левови ипотеки, тъй като не се налага всеки месец, като получим заплатата, да превалутираме, т.е. да купуваме евро, за да гасим еврова вноска. Има даже две банки, които предлагат и малко по-изгодни лихви в лева. Така че в момента лева е валутата, която най-често избира. Естествено, българина е доста така практичен при избора си. Ако за него се случи така, че той получи по-добра оферта в евро и дори тази разлика, която от превалутирането прави тази оферта по-добра, затова имаме и малък процент, около 15% от кредитите са в евро. То е заради това, защото точно тези клиенти получават по-добри и по-изгодни оферти в евро, но в момента лева е предпочитаната валута. Благодарим много. Беше изключително полезно за всички, които искат да бъдат новодомци в близко и скорошно бъдеще. Благодарим ви.